Здравей, как си, друже? Поглед в огледало ти е нужен. Погледни си, прецени си кой какво си е заслужил. Назърни с очите в своите очи. И както си на дъното, давай и отскочи. Наскоро го разбрах и го още проумявам. На двукраки същества не трябва да се доверявам. Два крака, две лица, личното им поверявам. Да се занимавам с хорска злоба, почвам да се уморявам. За кратко съществуване на този странен свят разбрах, че хората са лоши и от малко се гневят. Разбрах, че кинтите са водеща, движеща сила, религия равно на геноцид. Майко мила, основните оръжия за масова глупавизация, да оплъчваш с лъжи цялата нация. Едно растение краста чрез антиагитация, да наричаш 30 годишен преход демокрация. Консумирай ГМО, плащай данък въздуходи сметки, живей с идея, че народа сме просто подметки. Как събираш хиляди хора, забирани или чалгав фест, а политиците ни мачкат, няма хора за протест. Пред телевизора се вайка, седно сбира дистанционно, бачкаше избраниците, действат ваканционно, обират те, но някак си конституционно идват изборите и се почва пак с лъжите безпардонно. Точно да говоря, аз за 240, за какво ти лафа, брат? Кажи ми, сети ли се? 240 куклен театър, знае се, затова напук ще палят точно в 4:20. Полусъединител и на втора без газ, Бела, Астра, Синкан, Буркан, знаеме ви вас. Банка да фалираш май ще се окаже по-законно от фаска да запали, звучи ли ви резонно? Образованието, страхотна грация, ученика учат го на памет, автоматизация не стимулират мисленето и полезните неща, дати, формули и теореми, системата неща. Здравеопазването ни е на ниво високо, нека кажем тенкю на москвича и на Боко. Пръстов отпечатъка на граница, место широко, имигранти ни заливат колко яко, колко леко, свидетели на една модерна диктатура. Дами господа, е нейната абревиатура, симфон, звезди, жълти, каква култура, липсва само върху всичко бялата глазура. Така и така започнах стримите на Ура, БГ днес на Велика България, жалка карикатура, важна сфера инфраструктура и физкултура, само че при нас и двете са само кратка авантюра. 2007 година, 1 януари, най-болен народ в Европа. Естествено България, най-неграмотният народ, има нужда от буквари и учебниците са съвременните ужасяващи поквари.